Здравейте, мили приятели! Включвам се съвсем набързо в тази групичка лечебни практики. Защо промених името? Съвсем накратко ще обясня, че освен на лечителството с кристали, започнах така съвсем сериозно да се занимавам и с родовата терапия, изцелявайки собствения си род, енергията, която ми беше отнета още преди много години. Аз отново съм щастлива и горда, че съхраних и запазих именно тази енергия, енергията на рода, чрез родовата терапия. Затова ще кажа, че в тази групичка са добре дошли всички онези, които се занимават или са имали възможност да опитат въздействието на родовия терапевт. Изключително се радвам, че комуникирам и с такива хора, които са минали по този път на родова терапия. Наистина енергията на рода е изключително важна, за да бъдем в светлината, да живеем с любов и хармония с заобикалящия ни свят. И когато ние се правилно комуникираме с членовете на своите родове, ще можем и по този начин да привличаме и добри взаимоотношения и с заобикалящия ни свят, и с тези хора, които не са в рода, защото правилните взаимоотношения, правилната родова карма ще ни насочи и да имаме една чиста лична карма. Тоест тези действия да бъдат и в синхрон баланс и с останалите хора. Именно рода е мястото, където се случват всички онези вълшебни неща в нашия живот. Едни добри взаимоотношения ни карат да имаме успешен живот, успешна кариера, да имаме достатъчно приятели с позитивна вибрация, с чисти помисли. Защото какво е карма? Много пъти съм се включвала и съм говорила за карма, кармични връзки и защо трябва наистина да привличаме изобилието по най-добрият начин, когато взаимодействаме и с всички около нас. Привличайки любов, раздавайки любов, ние получаваме същото. Това е закон на привличането. Когато излъчваме такива чувства добри, ние по този начин допринасяме и за нашият прекрасен, щастлив живот. Какво е щастие? Всеки търси това щастие и когато се сблъска с предизвикателства и има трудности в изпитанията, той търси именно връзката с специалисти, с терапевти, ако се налага такава съответно взаимовръзка. На всеки човек се е случило да премине или да стигне до дъното, но винаги може да изплува благодарение на тази лична сила, която се възвръща благодарение на контактите, на хората, с които комуникира. Благодаря на Елия Александър Пазалгем. Това е моят преподавател, един изключителен терапевт, който се занимава с различни лечебни практики. С рейки, изисийким, сиким, работа с кристали. Всички от тези вълшебства наистина се случват и работят, когато вярваме именно на такива специалисти и се срещаме в живота си с тях и благодарение на тях ние израстваме личностно и усъвършенстваме нашия живот. Благодаря на всички, които посещават това пространство. Бъдете благословени. Утре ще се включа. Гледайте това събитие и надявам се, че ще ви бъде полезно да научите още и още за светлината, в която живеем всички ние. Благодаря ви, че ви има.